Братство и приятели добри. Crybabies. Фенси на колела. Красиво е. И аз искам такава за рождения ми ден. Не, не, ейха, погледнете само. Това е подарък. Толкова е голям. Да го видим. Видях го първа. Значи е мой и аз трябва да го отворя. Никой да не пипа нищичко. Заемам се. Фенси! Каш! Тук е моята нова количка. Това е последния модел. Ея! Толкова е готина! Има даже и помпащи гуми. И аеродинамични стикери отстрани. Съвсем същата е като моята. А много ли е бърза? Ами да, най-бързата е. Не, моята е по-бърза. Тя е за състезания. Може абсолютно всичко. Вече даже си представям. От 0 до 100 км. Състезание, да! Завъртане! И може да лети! Но къде е воланът? Седиш точно пред него! О, да! Пазете се! И потегляме! Моята поне си работи! Аз нищо не разбирам! Заредене догоре с сълзи! Лала, не е хубаво да се смееш на Фенси! Вярно е! Ние трябва да й помогнем! Фенси, червения бутон! Трябва да го натиснеш! Фантастично! Супер! Съжалявам много, Фенси! Просто и аз искам да си имам нова количка! Количка, а аз твоята. Ще ми дадеш да я карам? Разбира се, приятели сме и споделяме всичко. Качвай се!